е деца, бащи ви споделя. Къде ще бъде празничният дух на Коледа? Сред приказни игри, изгоднати мечти, на тяло своя дом с много радост той откри. О, чумбо, Коледна магия, на магия. Коледа без чумбо няма, радостта е най-голяма, щом сърцата си отворим за игри. И ти се пригоди за весели игри, и Коледа в джумбо с усмивка посрещни. Отворихме и на цари градско.